Голямо сърдечно благодаря от мое име и от името на един пораснал мъж Лео, на доктор Нашар и цялото отделение по акушерство и гинекология. Специални благодарности на доктор Ана Богданова. Доктор Богданова, благодаря ви. На доктор Масларска и всички от неонатологията, нашите герои празнуват днес и аз им пожелавам да й бъде много слънчево. Невероятни сте! Благодаря на професор Милена Станева и на клиниката по ангиология. Доктор Цветанов от ангиологията. Благодаря. Голямо благодаря, доктор Цоне. Все още съм жив и живея нормален живот благодарение на златните ръце и златното сърце на доктор Карагьозов. Благодаря. Ще зададам своята благодарност на доктор Минчев и неговия екип. Доцент Минчев. Благодаря на доктор Калтевска и на целия екип от отделението дерматология и неврология. Искам да благодаря на лекуващите лекари в ендокринологията, доктор Лозанов, който е началника на отделението, доктор Костова, доктор Горчева. Благодаря на доктора Пунджиева и на цялото отделение по неврология. Специални благодарности на целия екип на клиниката по кардиология. Доктор Веселин Георгиев, благодаря ви. Благодаря на доктор Славчев и ръководеното от него отделение по лицево-челюстна хирургия. Искам да благодаря на доктор Руна Лазаров и на целия му екип за човешкото отношение към нас, към болните. Благодаря на отделението по онкология, доктор Орешков, доктор Тазимова. Благодаря на доктор Симеонова и професор Станков, както отделението по неврология. Цялото отделение по неврология в болницата Кода. И специално на професор Стайков, на доктор Симеонова, че страшно добре се отнесоха към моя син, който беше много зле след прекарана катастрофа. Благодарен съм на доцент Наков и неговия екип. Искам да благодаря на доктор Куикин от клиниката по нуклеарна медицина. Благодаря на доктор Иванов и на отделението по образна диагностика. Благодаря на доцент Ябълнски, на неговия екип и клиниката по ортопедия. Доцент Ябълнски, доктор Димитров. Благодаря на доктор Костелевска и на отделението по офталмология. Искам да благодаря на доктор Деспотова и на доктор Попова и на целия екип от отделението по педиатрия. Благодаря съм на целия персонал, на доцент Стоева и на клиниката по пневмология. Благодаря на всички лекари от спешното отделение, начало с доктор Хъстен, доктор Меджидиева. Доктор Каналджиев, съдова хирургия. Професор Червенков от съдова хирургия. Благодаря му за неговото топло човешко отношение към мен и моите близки. Благодаря от сърце, душа и дух на професор Червенков и на клиниката по съдова хирургия. Благодаря на доцент Давидов и на отделението по урология. Благодаря на отделението по уши, нос, гърло и на доктор Манев. Благодаря на грижите на доктор Икономова и доктор Манолов, както и на всички рехабилитатори и кинезитерапевти. И на рехабилитатора Деса Спасов. Благодарувам на докторката Голубова, Ирена Голубова и цялото отделение на хематология за нивната хуманност. Благодаря на доктор Веселин Маринов и на екипа на Първа хирургия. Благодаря на доктор Шевкетова и на целия екип на Центъра за асистирана репродукция за това, че спънаха най-голямата ми мечта да стана майка. Благодарим за това, че през цялото време вдъхваха надежда, бяха мили, чистосърдечни, всеотдайни и най-вече истински. На всички доктори, на всички сестри медицински, на помощния персонал, вие сте хора с голямо хъ, човеци с голямо чъ.